Пътуването във времето неведнъж е споменавано в епизодите на скритата реалност, но пък според консервативната наука то е невъзможно. Е, поне за нас, хората. Много изследователи обаче смятат, че има доказателства за пътуване във времето и те са различните древни текстове, сред които дори и Библията. Алби Елек и експериментът Филаделфия обаче разказват една малко по-различна история. Според неговите описания, той не просто успява да пътува напред във времето, но и се връща, за да разкаже за всичко, което е видял там. Експериментът Филаделфия, за секретения случай от военните, който премества корабът Елдрич във време-пространството с ръководител Никола Тесла по записките на Алберт Айнщайн. Някои от членовете на екипажа успяват да се върнат, други засядат между стените на кораба, трети се материализират и дематериализират, а четвърти изобщо не се връщат. Интересният момент е, че двамата братя Дънкан и Едуард Камерон тръгват да бягат от кораба, когато изведнъж се озовават 40 години по-късно на километри от пристанището в Филаделфия. Двамата пътуват във времето, връщат се и след това разказват подробно секретна информация за проектите на САЩ, която ни дава представа какво е станало с корабът Елдрич и експериментът Филаделфия. Как е станало това и дали наистина се е случило, ще разберем в новият епизод на Скритата реалност. За добро или за лош, Алби Елек и Фил Шнайдер са двата най-добри източника, които разкриват свръхсекретна информация за проектите на американското правителство и най-вече за Филаделфия. Както говорихме в първа част, върнете си, който от вас не е гледал, това е втора част на експериментът Филаделфия, така че ще оставя линкове долу в описанието и ето тук някъде по екрана. Преди да продължим с видеото, поклони, благодаря, че се връщате за пореден път в поредицата Скритата реалност. За мен е чест и удоволствие. Абонирайте се за канала за новите от вас с кампанка, за да не пропускате видеята всяка седмица, понеделник и четвъртък от 16:00. Благодаря ви за това. Експериментът Филаделфия се провежда на 12 август 1943, като целта е корабът Елдрич да стане невидим за радарите и сонарите, но плановете се объркват и корабът изчезва напълно от пространство времевия континуум. 40 години по-късно, на 12 август 83-та, се провежда същият експеримент отново, а Алби Елек твърди, че пази спомените от живота на личността на Едуард Камерън, като според него на тайното правителство е дадена извънземна технология, с която човек може да влезне в регресия на произволна възраст. Впоследствие това твърдение е потвърдено, а от Leading Edge News се свързват с Ал и правят открито интервю, за да разберат какво наистина е станало тогава. Останете до края на видеото, за да чуете целият разказ и също така някои от предсказанията, които той прави за нашето бъдеще. Билек разказва своята история пред публика в конференция за взаимна НЛО мрежа през 1990 година, казвайки не само, че експериментът в Филаделфия е реален, но че той и брат му са били на борда на кораба, когато това се случва. Той казва, че не друг, а самият Никола Тесла е проектирал оборудването, което е причинило Елдрич да се измъкне от пространство-времето и че дори е отворил червеева дупка към бъдещето, което е хвърлило двамата братя в средата на лагера Hero Montauk на 12 август 1983 година. Със сигурност много от нас поне за малко биха искали да бъдат на неговото място, защото той е имал наистина един много интересен живот. Той е роден през 1927 година в Америка и работи за различни военни подизпълнители. Участва в тайни проекти, свързвани с пътуване във времето, срещи с извънземни и свръхсекретни изобретения, за които или четем по книгите, или гледаме по филмите. Помага и създава различни тайни и секретни програми, като заедно с тях психологически операции, включващи търсене на НЛО, които Пентагонът официално призна за истина. Само че това всичко си има цена, разбира се, и Билек е лишен от самоличността си, от семейство и от спомените си. Но разбира се, като всяка технология, и тази правила своите грешки, като след време процесът се обърнал и той не само си спомня всичко за личен, но и получава проблясъци от бъдещето.
Техниката за възрастова регресия е последвана назад до Тесла. Докато работил по оригиналният експеримент в Филаделфия, той разработил средство, което да помогне на моряците в случай, че изгубят своите времеви точки. Целта на това устройство била да възстановят индивид с оглед на неговото нормално време за заключване, в случай, че е бил дезориентиран в резултат от пътуването във времето. Правителството или някой друг е разработил това устройство на Тесла и го е превърнал в устройство за времева регресия на тялото. Тесла казва, че ако времевите точки на даден индивид се преместят напред във времето, това може да отстрани възрастта. Ако времените точки на някой бъдат изместени 20 години назад, тялото ще бъде отнесено към тях. Сега Едуард Камерън станал Ал Биелек, а пораснал със своята собствена идентичност и образование и станал инженер. Накрая започва да работи в Монтаук. Разкажете ни историята на експеримента в Филаделфия е първото нещо, което искат да знаят от него медиите. Вие и брат ви Дънкън сте били морски офицери на борда на кораба Елдрич, участвал в експеримент, целящ постигане на невидимост. Какво точно стана тогава? Имаше два теста. Първият на 22 юли 1943 година. Апаратното оборудване работеше много добре и флотът постига невидимост от радар, поглед и камера. Големият проблем беше, че персонала, който се намираше на кораба, се повлия много зле от огромната мощност на електромагнитната радиация. Бяха много дезориентирани, нервната им система не функционираше добре и много от тях се разболяха. Как един предмет се прави невидим? Чрез изместване във времето. Предотвратяваш отразяването на светлина или на радарна енергия от него. Ако няма отразена светлина или радарна енергия, няма да го видиш. Работеха с концепцията да манипулират времето, за да направят обекта невидим. Какво стана с вас и брат ви Дънкън? По време на експеримента бяхме в контролната стая. Радиацията не оказва влияние на онези от нас, които бяхме под палубата, защото бяхме екранирани от стоманата. Въпреки проблема с персонала, флотът е назначил дата за втория тест след по-малко от месец, така ли? Да, казаха добре. Срокът е до 12 август. Направете каквото трябва, за да бъде завършен експеримента. Тестовете трябва да бъдат приключени към тази дата или го забравете. Бил е крайен срок, като те не са искали оптическа невидимост, а само такава, която да избяга радарите. Къде отива кораба? В хиперпространството, отговаря Биелек. Какво означава това? Математически обяснено, това е област, която се намира извън нашата нормална триизмерна реалност. Всъщност, тя е извън реалността на шесто измерение. Той казва, че съществуват три физически измерения, както ги виждаме ние, и три времеви измерения. И така корабът беше извън нашата област, включително времевата. Добре, корабът е в хиперпространството. Какво става след това? След около 30 секунди оборудването полудя. Аз и брат ми наблюдавахме в стаята за управление на странни ефекти. Електронните лампи започнали да премигат, като на вълни, което било нещо много необичайно. След това започнали високоволтови дъги. Например, много светещи болтове, въпреки че в стаята нямало високоволтово оборудване, което да предизвика подобни ефекти. Опитват да се свържат с някой по радиото, но отсреща се чува само пукане. Бяхме сами в ефира, затова решихме да изключим оборудването. Отидохме до шелтерите, но те бяха замръзнали. Тогава решихме да излезем навън и да се качим на палубата. Какво видяхте на палубата? Зеленикава мъгла. Моряци, които се движиха наоколо. Цареше голямо объркване. Какво ставаше с другите моряци? Тичаха в кръгове, сякаш бяха напълно дезориентирани. Не знаеха къде са и какво правят. А вие защо не останахте на поста си? Защото не можехме да спрем оборудването. Качихме се на палубата, видяхме какво става и скочихме от борда. Само че така и не достигнахме до водата. По това време в хиперпространството ли плувахте? Го пита журналиста. Плувахме някъде. Имаш чувството, че падаш през тунел. Не знаехме къде сме и какво става. Като че ли пътувахме така около 2 минути. Разбира се, преценката ми е напълно субективна. И свършихме в една военна база, застанали на крака с метална ограда зад гърба. Как се казваше тази база? Базата Монтаук в Лонг Айланд, Нью Йорк, но тогава ние не знаехме това. Веднага ги осветява един хеликоптер, като тогава двамата дори не знаят какво означава това. Военната полиция ги хваща и ги прибира, след това слизат по таен асансьор няколко етажа под земята и ги посреща цивилен с думите: господа, очаквах ви. Аз съм доктор фон Нойман. Не му повярвахме. Казахме му, че това е невъзможно, защото фон Нойман е много по-млад и ние сме се разделили с него преди около час. Той каза: о да, наистина съм аз. За съжаление вече не сте в 1943-та. Тук е 1983-та. Аз съм 40 години по-стар. Добре дошли в Монтаук. Това е проектът Феникс. Все още не му вярвахме. Какво си мислихте? Че човекът не е с всичкият си, отговаря той.
Мислил ли сте някога, че някой може да ви е взел от кораба, да ви е промил мозъка и да ви е поставил в този необичайен сценарий? Много неща си мислехме. Бяхме объркани и развълнувани. Фон Нойман ни разведе из подземията. Тогава виждат всякакви компютри, дисплеи и магнитофони, които очевидно не са съществували през 1943. В САЩ през 1943 нямаше дори магнитофон. Не разпознахме оборудването от този тип. Гледахме цветна телевизия на голям екран. До тогава бяхме гледали само черно-бяла. Рекламите бяха интересни. Разведоха ни горе из базата, но не ни дадоха да излезем от нея. Върнаха ни отново при него и той каза следното. Господа, имаме проблем. Вашият кораб Елдрич все още е в хиперпространството и мехурът около него нараства. Ние можем да изключим оборудването тук в Монтолк, но оборудването на вашият кораб продължава да работи и да захранва мехура на хиперпространството. На борда има достатъчно гориво за работа на генератора в продължение на 30 дни, ако не го разрушите. Какво би станало, ако мехурът продължи да нараства? Той ни каза, че може да стане толкова голям, че да обгърне цялата планета. Затова трябвало да се направи нещо, за да спре да нараства. Изпращат ги обратно на кораба, за да разбият оборудването. Казват им, че в Монтолк имат пълен контрол над пространството и времето и че могат да ги изпратят където и да е, в който и да си искат момент. Имаше машина на времето, в която да влезеш и която да те пренесе другаде, така ли? Да. Имаха. Това беше тунел във времето. Всъщност беше нещо повече от машина на времето. Не им повярвахме, но те ни изпратиха обратно на борда на Елдрич с инструкции да разрушим оборудването по какъвто начин искаме, само и само да го накараме да спре. Върнахме се обратно на кораба, за да разбием оборудването, без точно да знаем какво ще стане. Преди корабът да се появи отново в пристанището, обаче се качихме на палубата и видяхме моряците, закопани в стоманената палуба и преграда на кораба. Един от тях беше по-младият ни брат. А защо хората са били заклещени в стените? Поради процеса повторно материализиране от хиперпространството в нашата реалност, при разпадането на полетата, молекулната структура на телата на моряците също се изместваше. Ако в този момент се движеха наоколо, а повечето от тях го правеха, докато се материализират отново, те оставаха в течно състояние. И ако при това плуване наоколо по време на повторно материализиране се окажеха в близост до стена, се заклещваха в нея. Как вие с Дънкан избегнахте тази трагедия? Не я избегнахме напълно, отговаря той. Малкият ни брат Джим умря именно по този начин. Дънкан не остана на борда, скочи преди полетите да се разпаднат напълно и отиде в 1983 или някъде около този период. Аз останах на борда на кораба и полетата отново се материализираха. Можех да скоча. Дънкан очакваше да го направя, но не го направих по една причина. Видях там Джим, който плачеше, главата и раменете му се подаваха от стоманата. Прегърнах го през раменете и той умря именно по този начин. Изгубихте двамата си братя и пропътувахте 40 години във времето. Това е съвсем достатъчно, за да побърка един средностатистичен човек. Да, ако е средностатистически, аз останах нормален, вероятно поради тренинга си. Може би съм бил избран за тази работа от някой, който е знаел повече от мен. Когато го питат защо, точно той мисли, че е избран, отговаря следното нещо. Вероятно заради баща ми. Бил е във флота. Занимава се с контрабанда на еврейски учени от Германия по време на Втората световна война. Един от тях е бил Херман Унтерман, който по-късно става директор на проекта Монтолк за периода 1977-1983 година. Когато отиват в 1983 година, разбират, че вече печелят войната и в момента са в студена война с Русия, както и закацането на Луната. Когато пътуваш във времето, кое се счита за настояще? Настояще е там, където си. Отправната ти точка е там, където си роден. Там възниква заключването във времето. Дори когато се движиш напред или назад по потока на времето, отправната ти точка си остава същата. Защо според вас се случи това с вас и Дънкан? Никога не сме могли да си отговорим. Може би е било планирано, но не от нас или от някой друг на кораба. Имаше още двама, които скочиха от борда, но те се разпаднаха. Когато се връща през 1943 година, възгледите му се променят, но физически той си е абсолютно същият. Бяхте ли свидетел на извънземна намеса? През 1943 не съм виждал извънземни. След това разбрахме, че те са били там. Имам снимка на Валиант Тор, същество идващо от подповърхността на Венера, направена на Елдрич. Смятам да покажа тази снимка в Ашвил на изложението в Северна Каролина. Извънземните бяха сериозно ангажирани в Монтолк. Бяха там видимо предимно между 73-та и 83-та, когато помагаха във връзка с тунелите във времето. Каква полза имаха те от това? Те бяха онези, които определиха крайната дата 12 август 43-та при работата по експеримента в Филаделфия.
Когато става съвсем непредвидимо това пътуване във времето, то прави пукнатина в пространство-времевия континуум, но без да го разрушава. Тази пукнатина позволява да преминат през нея извънземни космически кораби от други места, много наброй и то с големи размери. Пукнатината беше образувана, когато експеримента Montauk се свърза с експеримента в Филаделфия. Но правителството нямаше да могат да направят това без помощта на извънземните, особено от гледна точка на технология. На въпроса за доказателства той споделя, че правителството има достатъчно снимки, а той самият вижда доста извънземни, когато е в подземията на Montauk. Защо според вас правителството ви оставя да говорите толкова открито? Не мога да си обясня това. Казах достатъчно неща, заради които други са били разпъвани, но на мен никой не ми е казал дори бао. Защо хората трябва да вярват на вашата история? Свършете си работата и разследвайте. Има достатъчно документи на разположение, казва той. Както обещах, ето и някои фрагменти от бъдещето, разказани от Биелек. Медиците от бъдещето използват за лечение вибриращо и светлинно оборудване, което е съвсем допустимо и логично, разбира се. Казва също, че климата на цялата планета се променя и САЩ и Европа са много по-различни от това, което виждаме днес. Централното държавно управление рухва, а населението на света стига до 300 милиона души. Той умира на 84 години или на 94 години, ако приемаме неговата версия, и е погребан в Мексико. Твърди се, че хората не могат да си представят колко голяма част от знанието, което имаме днес по въпросите, които обсъждаме, се дължи само на решението този човек да проговори. Дали разказът на Биелек доказва съществуването на истинска машина на времето, пътуване през време-пространството и свръхсекретни експерименти, за които правителството не иска да знаем, не можем да кажем със сигурност. Но мисля, че това, за разлика от много други експерименти, далеч не е загадка. Сами знаем, че когато излиза много информация за едно и също нещо на повърхността, тя може би е невярна, но дълбоко в корените, някъде там, се съдържа истината. Поклони благодаря, че останахте до края и на този епизод. Надявам се да ви е допаднал. Старая се истински за тези епизоди. Какво още знаете за експеримента Филаделфия? Споделете го с всички долу в коментарите. Абонирайте се за канала, ако още не сте го направили, с камбанка, за да гледате видеята всеки понеделник и четвъртък от 16:00. Поклони благодаря още веднъж. Бъдете много здрави. Пазете си умовете. Много сте готини. Да знаете. Много ви благодаря, че гледате моите видеа. Много ме радвате. И ще продължаваме смело напред, както винаги, до следващия път.